пореден инцидент с огнестрелно оръжие в щата Флорида. Двама души загинаха, други двама бяха ранени при стрелба край магазин в Браунсвил, окръг Майами Дейт. Инцидентът е станал в петък вечерта в близост до малък магазин за хранителни стоки. Двамата ранени са откарани веднага в болница. Не е ясно в какво състояние са. От полицията не съобщиха дали са задържали някого по случая, нито каква е била причината за стрелбата. В момента все още се изяснява детайли и предстои работа по различни версии. Властите са разпитали очевидно Съюзниците и се призовали всеки, който има някаква информация във връзка с стрелбата, да се обърне към полицията.